Хора, днеска ще се разхождаме. За втора част от също миналото видео. Така, това е втора част на разхождаме се. Вече имаме карта, но нямаме. Просто измислихме карта. Наляво е Ада. От пътя наляво на там е Ада. Надясно е Рая. А наляво има един череп. Череп е единия път, другия е кученцето. На Рая има първата отбивка е Сан Андреас, GTA 6. А пък втората е дупките. Става така, че... Значи хора, става така, че просто къщата не е на Сан Андреас, просто прилича се едно от GTA 6. А пък просто казваме, че натам е ляво, защото ние идваме от тази бяла кола, на където сочи. Идваме оттам, заради това казваме ляво. Ясно, че тук сега сме поели на тях, защото е Рая. И така да е, който да спознаем мястото. Не, че не сме го казали, да? Град Русе. Това и да продължаваме се пак в това моторно. И като първо минахме през Рая и знаете ли защо спряхме? Сега ще ви покажа. И има едно между скърцащо дърво, което малко този яда малко приключва. Ето защо, а пък към Ада има едно спящо куче, което ни препречва пътя, а пък преди 2 пъти ни лаеше, така че ще ни е много забавно. С извинение, надявам се да ни стрят името. Да се надяваме да не е... Аз го спрях. Здравейте. Така, перфектно. Разбира се, избрах къси гащета. И ето какво става. Да. Сигурен ли, че трябва да продължим? Не. Но го правим за YouTube. Я ти снимай. Решихме просто да снимаме. И сега този път видеото няма да е така, ще бъде така, за да е по-интересно. Ще само че е обратно. Това не е будил, майко. Будил е страх. За YouTube, между другото само да ви кажа, че това не сме го правили. Какво беше това? Знаете ли какъв клаксон беше това? Някакъв царски. И минахме през това. Тук будили. Между другото малко е страх, но добре, че знаем пътя как да се върнем. И сега, между другото, се чудиме. Бе. Какво беше това, бе? И да, хора, продължаваме все пак. Добре, продължаваме напредем. Показвали ли сме ви тази креативност? Конфуши, капучино, асасино. Как си да е? Продължаваме напредем. Защо да го правим за YouTube? За към момента до Сан Андреас. Къщата не може да отидем. Име съм Мелк. Малко ни притеснява този шум. Ние не можем да отидем до Сан Андреас. Никъде не искаме да казваме по какви причини, но може би ще минават някъде другаде. Защото представете си какви къщички и някаква богата къща като Илон Мъск. Кучето не ни е пуснало. Кучето хубаво не ни е по... Това не е ли черпа, който беше там буквално? Само да ви разказа историята. Като ходихме към Ада, видяхме един череп. Сега го виждаме отново. Но в къщата на кучето, което е супер крипи. Буквално ме разбира, когато му говоря. Пак караваната. И пак онази каравана. Ето Не тук. знам в каква махала сме, ама Покажете много тук. странно. Бяхме снимали миналия път. Само да кажа, че този череп буквално беше към Ада преди. Чувам гръмове. Ако са гръмове, се връщаме. Си някакво ще тупа килима буквално. Тупа си килима сигурно. Много хубаво тупа сигурно. Добре масаж. Много добри масажи сигурно прави. Растиха пак огромни. По-големи от нашите. Човек си го поддържа това.
Между другото, това е една от къщите, които са нови и се поддържани. Ако този човек, който живее тук, ни гледа, Кола. съжалявам. И има кола. Ще спрем за малко. Ето защо е дупките, защото уличката има много дупки. Дрес хора, колата мина, можем. Сега Андрес вече свърши. Може тук да продължим надолу и да завием да отидем към Сан Андреас. Ама не мислим да го направим, защото не го знаем пътя. Ние не сме женчовци, ама просто куче и човек, така че мисля, че да тръгваме. Кучето ни гони и айде. Вижте го колко е сладко. Това кучето е много миличко, виж го. И затова ви казваме хора. Затова ви казваме хора, това е рая. Затова му казваме рая. А пък ада натам крипи. Тук е много... Виж го, бе. Виж го колко е сладък. Мечо. Искаш ли да се казваш Мечо? Мечанка. Между другото, той е като моето на село. Той е като на Деси. Да. Буквално е като на Деси. О, аз нямам. Чакайте, да не е кучето там. Не откъпявате кожа. Между другото, на баба. Виж го. Добре, пускай. Уау, танцуваме. Виж ни, танцуваме. Чече. Ту-ду-ду. Съси бака. Ама е много. Ще продължаваме на там, или? Той не иска. Добре.